Веригите на Husqvarna извличат най-доброто от вашия моторен трион Husqvarna. Добре функциониращата комбинация е от съществено значение за осигуряване на ефективността, необходима за справяне с предизвикателствата при рязане. За перфектно прилягане, веригите на Husqvarna са разработени и произведени в нашата собствена фабрика, където те са предварително разтегнати. Това ви позволява да работите по-дълго преди веригата да изисква повторно затягане, значително намалявайки риска от повреждане на режещото оборудване поради хлабава верига. Тестовете, сравняващи веригата Husqvarna X-Cut с верига на друга марка без функцията за предварително разтягане, ясно показват предимството. Предварително разтеглените свойства на нашите вериги са само един от многото детайли, които показват силния фокус върху качеството, свързано с продуктите на Husqvarna.